да се създаде настроение, който иска естествена, който иска изкуствена. Но тъй като Бориана разказваше за елхи, аз сега ще ви разкажа, преминавам така пак на растителна тема по някакъв начин, ще ви разкажа за един градинар, с който мечтая да се запозная и да много открия. За сега името му не е известно, но почвам да го преследвам. Този човек е мароканец на около 50 години и е градинар на един от наследниците по пето поколение наследник на Тиери Ермес. Знаете Тиери Ермес, 19 век, основава една от най-прочутите модни компании с същото име. Започват първоначално да правят луксозни аксесуари за езда, колани, куприени шалове, днес сред най-известните в модния бранш. Но този човек, смисъл от той на 80 години, наследникът и се казва Никола Поеч. Никола Поеч няма семейство, няма наследници, няма деца. Вече естествено се е замислил на кого да завещае своето наследство. Той излиза от компанията през 2014 година, но притежава 6-7% от нея. Цялата компания е оценена на 220 милиарда долара и Никола Поеч ще придобие 11 милиарда от тях. И сега той е във връзка с адвокати за така по наследствените дела, защото иска да остави абсолютно всичко на своя градинар мароканец. Ама нещо ли там? Не, защото градинар е женен. Жена му е испанка, той си има семейство. На мен това не ми пречи. Аз ще се опитам да така да видя. Да, как са техните отношения. Но той ще придобие всичко това. Освен това, той му завещава и изключително луксозни имения, които има в Монтрео и в Маракеш, които са оценени на стойност 6 милиона долара. И тази история е така любопитна, обаче аз се замислих за следното. Има много богати хора, изключително богати хора, които в крайна сметка, оставете, че няма наследници, но няма близки, няма такива, на които роднини имам предвид, на които да завещая и да остави наследството. И може би тези, които са били най-лоялни, най-емоционално близки, най-така са причастни към тези хора, може би пък наистина заслужават в такава ситуация да получат наследството. Една асоциация, знаете, в България практика, може би и по света, възрастни хора, които нямат близки роднини или пък са се изпокарали с тях, и ти ако си съсед, ги гледаш срещу негласната до един етап, после става гласна оговорка, те да наследят апартамента, което обаче винаги ми е било изключително тъжно, защото ти знаеш, че този човек не е с теб, защото те обичам и защото реално извършва бизнес, чакайки ти да гушнеш букета и да ти вземе, жилището, но за 11 милиарда би сменял панкъл. Да, в много случаи се прави, защото пък тези хора нямат финансова възможност да плащат някой да им помага и всъщност те се отблагодаряват, нали? За съжаление, когато се отидат с имущество, което имат. Аз се чудя друго. Окей, на някой човек, който ти е помогнал, който се го чувстваш по-близък от роднини и някакви други. Обаче това е огромно състояние. Сещам се за някакви такива тривиални неща, като благотворителност и нещо друго, където би могло да отиде и да свърши много повече работа, отколкото в ръцете на един човек, който де не знам дали ще му стигне остатъка живота, колкото, дай Боже, да е дълъг. 11 милиарда е дърква. 11 милиарда, аз точно това си замислих, защото наистина той е практика, много често се случва това нещо. И аз си викам, добре, бе, сега за 11, аз бих ги гледал и само наистина за просто един голям апартамент в центъра на София. А за 11 милиарда, братко, аз ще му облекта вълнени чорапи, ще ходя да му украсяваме елхата, ако да кихам и да се тръшкам там. Казвам ти, ще бера душа до него, всичко ще тога постоянно, ногтите на краката ще му реже, всичко ще правя, казвам ти. Ще му готвя 11 милиарда. Да, ще уредено за цял живот. Не, това е ясно, но вие какво бихте направили? Вие представите ли ситуацията, да речем печелиш от лотария или някакво наследство получаваш странно, необичайно, 11 милиарда. Какво правиш ти с тези пари? Какви са най-важните ти? Какво ще направиш? Питай, какво няма да направиш? Добре, кажи, какво ще направиш? Аз имам идея. Може да те изпитам. Аз купя футболния клуб Левски за кеф на Юлия и за зла участ на Криси. Ще го напълня с най-добрите футболисти на света и за радост на цяла синя България и ще купя къщата на Гала, за да може цял живот да си в живота ми, Гала, да няма как да избягаш. Тук вече ще се сбори. Аз ще си купа къщата на графинята до Народния театър и ще покана. Футболистите са много скъпо платени, бе. Ти ще купиш най-добрите футболисти. 11 милиарда, доста добри футболисти ще купиш, да знаеш. Ама за колко време? За месец-два? Няма значение, бе. Само за подразни, Крис. 11 милиарда е много. Колко спечелиме шампионска лига и готово. Ох, бе, да, бе.